Казвам се Мария Петрова, доктор съм по социология и преподавам дисциплината социология към катедра психология във Варненски свободен университет. Дисциплината се занимава с изучаване на човешкия обществен живот, групите и обществата и с това по-конкретно ще се запознаем при евентуалната ни среща. Пожелавам на всички кандидат-студенти успех и да намерят най-доброто място за себе си.